ти тук. Дай на кракача. Ей, всичко става, малко по малко става. Нали става, виж. Ама става актори там, една ти така, да бъде кракача. Бавно не само. Утре ще е Божиша. Лошото е, че водата се изгуби, само в това. Кой ти да не снимаш, бе? Малко снима, бе, малко. После няма. Я иди кови там, вземи на лом. Не ми трябва да лом, докато ми се да. Ама удари го по ръката, той има две. Ще остане един голям прав. Да спънем да не бяга, защото разни пияни маймуни. Бе, да не духа вятър. Не духа, искам само да пани. Духало вятър и криви пирода. Пани го първо да нас една паста. Вижте какво пим, вижте! Чай, вместо пим бира. Високо е там. Какво не скуча? Първо. Мира, ако минало минути къде? Моя мигъл. Дай, фани там, фани първо. Чакай да го вземам. Ама тук голям пирон служи тук. Сега ще помага. Той няма фани. Я го служи. Има всички ти, бе. Значи два пирона, бе. Тия сега изсехна малко от завчера и край. Аз затова ти казах по-малък пирон. Абе, ето те коло, еди от те. Не стават, бе, човека, изкривяват се, бе. Майстор е такъв. Държаче. Това по-малки. После като искаш му наби друг. Нека.